И здравейте хора, както виждате завършихме. Опа, тук съм пропуснала, завършихме пода. Всичко е наред. Тук сега искам да направим банята, която ще бъде това. Това ще бъде туалетната. После ще обзавеждам така. Дневната. Опа. Дневната мисля да не я, а да бъде ето това цялото. Опа. Това тук, това тук не ни трябва. Легло. Идва след малко. Това. Тук какво да направим? Чакай да имаме това. Да, ето това. Още ето това ни трябва. Така. Леглото ще бъде това. Всъщност ето така. Това е това. Така. И телевизор. Къде ще бъде? Нека да бъде чисто бял. Къде е бялото? Ето го. Това. Така. Чакай. Ох, не. Искам другото. Ето това. Добре, да е това така. Кухнята ще бъде от... Да си изберем някакъв камък. Ето това. Тук това. Това ще бъде банята. Печка и това. И горе-долу това ще ни бъде на представа. Това ще бъде от този клип. Агент 20. Абонирайте се, пишете и чао!